Преди няколко дни Македония се отказа от опитите си за спиране на потока от сирийски бежанци. Много от тях пристигат от Гърция след преминаването им през Турция. Според данни на ООН, хиляди нови мигранти ще влизат в Македония всеки ден, търсейки път към Западна и Северна Европа. В търсене на по-добър живот без конфликти и политическа нестабилност, много от тях възнамеряват да се установят в Германия. Преди да стигнат до крайната си цел, бежанците преминават от Сърбия към Унгария и така успяват да влязат в Шенгенската зона без паспорти. Унгарските власти решиха да засилят контрола чрез изграждане на над 170-километрова ограда. Международната организация по миграция обяви, че очаква до края на годината една трета от 1 милион души да преминат през Средиземно море. Повечето от тях остават в Италия. Близо 3000 са загинали до момента в опит да стигнат до крайната си цел.